Гледах Вода на Шиноби събота и там обясняваш, че Мадара използва Сусаното без очи, защото не било казано, че няма да можеш да го ползваш дори без очи, ако преди това си го отключил, за което каза, че ти трябва 2 очи. Тогава не трябва ли Какаши да може да ползва Сусаното, сега като е без Шаринган? Технически би трябвало. Да, по тази логика да. Но щом не го ползва, значи някъде има нещо. Вижте сега чат, аз не пиша Наруто. Аз ви казвам спрямо какво се случва в мангата, какви са изводите, разбирате ли? Значи имаме Мадара, който е ползвал Сусано без очи. Следователно знаем, че е възможно. Имаме Обито и Какаши, които не са ползвали Сусано, докато Какаши не го ползва с DMS. Следователно, нормалното заключение е, че не можеш да ползваш Сусано, ако не го ползваш първия път с 2 очи. Разбирате ли? Защото Мадара го е използвал първия път с 2 очи и Какаши го е ползвал първия път с 2 очи и когато са имали по едно око, не са могли. Това е единственото обяснение. Просто е причинно-следствено заключение, което получаваш. И вече защо Какаши не го ползва, може им да измислиш 100 000 варианта. Защото технически вече няма никаква чакра от Обито и най-вероятно има нещо общо с чакрата, защото Сусаното на Какаши технически са от Мангекьото на Обито. Той го ползва само когато има чакрата на Обито, която съвсем случайно е и Six Path чакра и след това чакрата на Обито се маха тотално. Така че Какаши не губи просто Шарингана, а губи и чакрата на Обито, докато Мадара си губи очите, но запазва чакрата си. Това е логичното обяснение, ако се опиташ да го обясниш, нали? Но няма, никъде не е описано това. Видите ли? В смисъл, това са просто заключения, които получаваш от това, което виждаш. И следователно заключението е, че за да отключиш Сусано ти трябва 2 очи и чакра на учиха, който отключи тези очи. И за да ползваш Сусаното вече, щом си го отключил веднъж, без значение колко очи имаш, стига да имаш тази чакра, можеш да го използваш. Това е моето обяснение по това, което съм видял. Ако Кишимото седне и напише нещо друго, което го опровергаеш, ще трябва да измислим друго обяснение. Но вместо да кажеш просто, че е plot hole, правиш някакво обяснение. Това е единствения начин. Нали, сега не искам, че сякаш се карам на коментара, разбирам, че просто ме питаш, но има много хора, които ме питат неща и си мислят, че някъде ги има написани и аз ги чета от някъде. Просто са причини, които, нали, в смисъл, като гледаш и то това е единственото заключение, което можеш да стигнеш. Единственото нещо, което не можах да обясня по никакъв начин и няма логично обяснение според мен, е защо когато Обито използва, когато Обито стане Ten Tails Jinchuriki, не може да си ползва Камуя, обаче Мадара може да използва Камуя, обаче то като цяло целият случай с Мадара, където използва Камуя е пълен plot hole, или пълен bullshit, защото Мадара, освен че ползва Камуя, взима Шарингана от Какаши и използва Камуя като Обито, а Какаши никога преди това не е използвал Камуя по такъв начин. В смисъл, Какаши винаги, когато се ползва Камуи, пъха нещо друго в измерението. Обито, когато ползва Камуи, пъха себе си и нещо, което държи в измерението. Мадара взима окото от Какаши и пъха себе си в измерението, което не сме виждали да се прави. И просто е странно. И отделно го ползва като Ten Tails Jinchuriki, което Обито не може. Така че, примерно, това е нещо, което трудно се обяснява. Или трябва да предположиш много неща, за да го обясниш адекватно. Способността на Наруто да усеща емоциите Кеки Генкай ли? Не съм сигурен за кое от всичките говориш. Мисля, че има нещо общо с Age Model, но не съм сигурен. Какаши може да го е било страх, че може би не знае къде ще отиде. Да, и това е възможно, че Какаши е можел и нали, е знаел, че може, но просто го е било страх. Това също е обяснение.